Здравейте хора, втория епизод на FIFA 15, който матч днес трябва да изиграем с Ейдвард и ще трябва да подготвим нашия състав. Така да изтрием тези, така, моя джел, вратаря. Иска да го пуснем този двубой. Аз казвам окей. Това са приятелски срещи. Аз мисля да... Искаме да почнем от малко Кавани. Ибрахимович че няма да играе. Ето така. Някой друг да има мота може да поиграе малко. Ето така на място на Кабае. Така. Мисля, че това ще става за матч с Ейбър. И аз викам да го започвам видео. И да, нека да започваме. Бота се мята като въздух. Да, твърде неточен. Ето го и младият братар. Дио, мисля, че да Дио. Слушам просто. Забавам. Видим как ще се поставя срещу нас. Кавани и удар! И какъв пропуск на Кавани. Какъв ще сега трябва да се справя с Кавани. Съм сигурен. Ще се интерна. Оф, и аз подали цела да твист. Лукас, напред Лукас. Кой ще направи той? Един. О, не можа да вчера и мисля, че това е корнер. Нали? Любужни. Центра. Втора опасна възможност, но все пак се справя в защита. Крещи. Центриране. Още една опасна възможност, която е пропиляна. Сега капа. Ще видим центриране от капа. О, преминава през двама. Девиц. Уиш трябва да го среща. Това е Дуспо. Това Дуспо ли? Да, Дуспо. Чуя се сега. Да ни извършва смяна, да смена вратаря. Ето Дуспо. Малко да ги разконцентрираме без това. Така Ейбър ще изпълнява. Ето Салватори си го на място на Мори Дио. И сега опция си го срещу това е Арбар Арена със странно тюрмо, да. Страхотно е спомням, защото не успях да хвана ъгъла. И ето, че Ейбър повеждат точно преди края на първото по време, 45-та минута. Съмнявам, че това е брата на Боатенко. Такава дълго коса. Страхотно спомням, Дуспо, че вече... Ето го е началото в второто време, да не се подосмява с това. Ейбър горе да влиза на място на Яросъди. Видях се тук ако някой и каже... Дари... Не, добре, пак се... Лукас, центриране! Ето, че това е гол! Вези, че така. След необидителната намеса на защита в отбрана на защитник на Ейбър. Ето, че Лъжели се разписва в първия матч под мое ръководство.
Мисля, че до някаква степен тук изкарахме късмет. Тук се удари по главата играчът на Ейбъри. Ето, че навлезе в 60 минута. Отбелязва своя първи гол под моя ръководство. Страхотен пас към Кавани. Добре. Отново е намерен по най-добрия начин от Кавани. Ето това. Вече резултата е 2-1. За няколко минути обърнахме, ставаме и около 8-9 минути и обърнахме. Браво, страхотна игра. Показваме. Кавани с... Може ли късметли спира, тъй като... Не знам. Много добре беше намерен Кавани. Сега тук е към Капа. Добре, успяваме да се справим. Ето сега Вандервил влиза на скорост. Ето се... Чакай. Ще пандирате ми. Днес ще направя смело. Игор ще влезе, за да може да изпълни този свободен удар. Жертва. Надърхаването. Нещо ще трябва да изпълним. Това всъщност ще го изпълня така. Леле, как ми влезе това? Не, бършке. Ето така дрибъл. Че е така на този двубой. ПСЖ Ейбър отварят Деференс 2-1. Ето го Ибрахимович, който е на цели 3 секунди. Даже не е толкова, но няма нищо, нали записва. Ще миликули там. Скоро, където следващия път ще играем следващата приятелска среща с Парк Рейнджърс. До скоро виждане.